Аз това, което очаквам и искам от моите футболисти, е най-вече да играят футбол. Без да си подобрим играта и ако продължаваме да държим това слабо ниво, което беше матч с Черноморец и матч с Славия, също всеки има отбор, ще не трудно, не само защото ЦСКА. Но там ще бъде малко по-различно, преди че предполагам няма съперника да е толкова затворен. Аз така казвам, примерно, сега ЦСКА няма да говоря конкретно за матча, говоря, че нашия отбор трябва да подобри играта си. Това е най-важното, което за момента. Ние трябва нашата роля, това да направим целият отбор, да играем добре и всеки един от футболистите да покаже най-доброто от себе си и да бъде концентриран върху футбола, а не точно само върху резултата. Резултатите идват от начина, на който играе отбора.